Здравейте! До сутринта все още ще има условия за превалявания в североизточните райони на страната. Утре преди обяд ще бъде предимно слънчево, след обед ще се развива купесто дъждовна облачност и ще има краткотрайни валежи с гръмотевици. По-интензивно ще вали в северна България, там ще има и условия за градушки и са обявени предупреждения от първа степен. Максимални температури утре предимно между 30 и 35 градуса, малко по-ниски стойности в северо-западна България, в София максимална 29 градуса. В планините на много места ще има краткотрайни валежи с гръмотевици, по-интензивни ще бъдат явленията в Стара планина. Вятърът в планината ще бъде умерен по високите и открити части, силен от запад-югозапад. В петък вятърът ще се ориентира от северозапад и ще се усили. Отново на много места в страната ще има краткотрайни валежи и гръмотевични бури, както и условия за градушки. В отделни райони в Централна и Източна България валежите ще бъдат интензивни. Температурите също ще се понижат, максималните ще бъдат между 23 и 28 градуса. През почивните дни и в началото на следващата седмица ще е предимно слънчево, малко вероятно е да вали и пак ще стане горещо. Такава е прогнозата. Спокойна вечер!